Здравейте, бегета! Аз съм Ади и днес ще играем шаварма в Roblox. По принцип целта на тази игра буквално сме в някаква джуниор джиница, която буквално ето така изглежда. И трябва да направим дюнерчета на нашите хора, които не всички ще са нашите, защото едни ще бъдат доста изкъртени. Просто гледайте до края видеото, ще стане много интересно. Повярвайте ми, ако вие искате още такива видеа, се абонирайте за канала и ставете лайк. И може да гледате другото видео, което ми беше първото. Там може да видите дали новият Mythical Brawler Голбърт е толкова добър, колкото всъщност Supercell считат. Но стига съм ви занимавал с различни неща, нека да започваме като цяло самата игра. Предполагам, че повечето хора я знаят, най-вероятно повечето хора я знаят, но както казах, тук ще сме в една дюнер джиница и ще трябва да приготвяме дюнери или шаварма, както се казва, на различни хора, които не всички от тях ще са нормал. Ще трябва да гледаме по камерите, да ги оглеждаме, всякакви неща. Ако сгрешиме, се вдига там единия пот и ако направим твърде много грешки, сме KO, така да го кажа. Тъй, че много ви ще се благодаря, ако се абонирате. Просто за сега нямам нито един абонат, просто и няма какво да направя, но бих бил много благодарен, ако се абонирате за канала. Така. Като гледам, чакайте съм. Така, ето ни е шавармата, ето ни е камерата. Имаме отзад камера. Както виждате, играта не е много приятна. Тук също имаме камера и така. Тук сега трябва да включиме, аз тъмън включих, да включиме грил свича. Ето ги, чакай, сега ще ви покажа и смисъл инструкциите, за играта. Ето ги. Няма да ги чета. Ако искате, спрете на пауза видеото и си ги прочетете, но като цяло, може би повечето хора, както казах, от вас знаят. Скипваме туториала. Така, само казвам, че когато стане 2 часа, мисля, че ще стои един инспектор и ние трябва просто да се махнем да се махнем от самата дюнер джиница и да ходим назад. И тук, ако направим много грешки, ще почне да излиза някакво чудовище. Тъй, че то не знам дали е много кадърен. Living on the road. Чай, сега ще ви маняк. Значи, тук трябва да сме чакай сега. Това косата ти ли е или е нещо друго? Аз като гледам няма нищо, бе, брат. Добре, за всеки случай ще излезе и ще видя навънка всъщност как, защото буквално имам чувство, че той е някакъв изкъртен маняк. Не, всъщност това от косата. Като цяло е добре, не е зле. Нали, брат? Няма да те гледаме в носа, че като гледам, почва ми се повръща. Надявам се то да е нормален, но доколкото аз виждам, не е съвсем нормален. Ако се чуете в колко часа качвам видеята, в принцип качвам понеделник и петък от 10 часа сутринта, понеже сега съм втора смяна и така малко по-рано, в смисъл до повече мога да спя и мога да качвам самите видеа по-рано, и защото иначе ако ги кача в 7 стане много късно, но имайте на предвид, че това може да бъде променено поради причината, че аз я мацкам много време понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък. Така че дните могат да се разместят, да знаете. Тъй, че за сега го планирам така да стане, понеже много не ми е удобно така понеделник и петък. Нали сега последния училищен ден и първия училищен ден. Бате, що не ми дава да му го дам, бе?
Аз се съмнявам. Демек... Искаш да кажа, че сега се трябва да му затворя. Добре, ще му затворя тогава. Мисля, на мене така или иначе не му дава да му дам сандвича. Смисъл дюнера, да извинявайте. За ето тази простотия ви говорех. Братле, то не ми даваше това да му го дам. Добре, да, както и да е. Надявам се то да не ни изяде скоро, защото аз направо ще припадна, честно. Аре, идвайте тук, бе, бате. Аз тук най-хуите дюнерчета... О, бате. Добре. Не знам колко си кадърна. Така че за всеки случай ще те видя на камерите, защото знам какви простоти могат да излезнат и просто... Абе, като гледам си нормално... Ще ми направя втора инспекция, брат. Не мога така на... Не, бати, ще трябва да я видя. Ще трябва да я видя много добре. Actually, добре. Добре, тук мисля, че трябва да ми даде. Мисля, че е добре, не е зле. Добре. Вие напишете в долу коментарите през това време, докато правя тази шаварма, на коя игра искате да снимам, понеже буквално и аз се чуда на какво да снимам. Защото сега шавармата, в смисъл тази хорър игра в Roblox е известна и просто потенциала да снимам на нея ще е доста голям, нали? И ще има доста по-голям шанс да стигна повече абонати, но то не ми е до абонатите, хора. Разберете, на мен не ми зависи на вас да ви е яко и... Бат, не ми е до абонатите и там до някакви пари, брат. Мене ми е важно да ви е на вас да ви е добре. Защото да, един ден мога и да почна до това да го правя за пари, но казвам, че просто кога един ютубър просто трябва самия той. Това всичкото го прави не за парите, а за вас. Демек, да, дори да не е известен, той се опитва. Добре, това просто тя не се дигна. Бате, защо са всички такива нердърта? Братленце, защо ми се падат най-тъпите хора? Че сега това жена ли е, мъж ли е, какво е, бе, брат? Той е тая или там както се води. Бате, това мяза на мъж. Бате, не знам дали това трябва да го почне, човек. Маняче. Абе, нещо, но не ме изглеждаш кадърна. Вижте и лицето. Не, бате, ще трябва да я проверя. Бате, не ви ли се струва някаква хиперизкъртената? Госпожо. Има сини очи. Добре, има дупки по краката, маняче. Да... Има дупки по краката. Знаех си, че нещо не е наред. Така че, мила дамичка, нема да ти правя шаварма пък. Ходи някъде другаде, ама само не и при мене. Между другото, тя даде парите, тъй че съм богата. Аз ви дадох $150, вие ми затворихте. Бат, съжалявам. Да не беше изкъртена, съжалявам, маначе. Бате. Вау, леле, колко се изплаших, маняк. Това джъмпскера, бате, съм го 15 000 пъти съм го усещал, бате, и сега въобще не ми е страшно. Добре, имам пак някакви подозрения за тая, защото братленце, погледни, буквално тая е по-висока от мене. What? Не, бате, та не е нормална. Май е обаче. Абе, нормална е, малко висока ми се струва тая, но добре, аре ще им направим шаварма. Добре. Така.
Така, май е това. Да. О, моля се, бате, да не съм направил някаква простотия, човече. Моля те, моля те, моля те, моля те. Още една иска, бра. Абе, бате, ти нещо на диета ли си? В смисъл, няма как да е на диета, като тя яде толкова много дюнери. Ето май защо тая е била толкова висока. Тук да не се наливаш цял ден с дюнери, бе, брат. Чакай, моля. Как? Добре, както и да е. Това е игра все пак. Не трябва много да се вманячаваме. Добре, хиро и шаварма. Бат, сега сигурно ще има някой джъмскер, бат. Или пък не. Супер. Добре, направили сме... Бат, им чуш, че сега ще дойде някакъв... Бат, днеска само нердарталци, човече. Вижте. Бат, те кажи... Брат, тая няма как да е нормална. То очевидно, че тая няма как да е нормална. Малко да почакам нещо така над нощно виждане. Но не ми се вярва тая да е нормална. Ама аре пак ще я погледна. Факт, това сега... Това брили се, че тя не е добре. Добре. Не видяхте ли изведнъж как спря да се движи? Добре, бате. Добре, бате, ти не си за тука. Буквално, видяхте ли, че буквално тя нямаше лице? Мисля, тя имаше, обаче, видяхте ли как са почеса, брат? That's fine. Бате, съжалявам. Затова също трябва да ги гледате абсолютно много внимателно, тези хора. Мисля, тая игра за Roblox игра е направо невероятно. Но обаче, за да играете, трябва да сте big brain, разбираш ли? Добре, че защо само нека... Добре, тая трябва да е нормална. Night Vision. Така. Бате, пак ще проверя. Супер си е човека, бе, брат ми. Айде една шевармичка и на тебе. Че аз тук само някакви некадърници гоня. Бате... Бате, тъмън щях да кажа, че ще стане нещо. И то, бате, стана. Бате. Не. 12 почти. Не. Тъпия шофьор ще дойде, ман. Добре, значи... Обясни ми какъв е тоя. Бате, въобще това лице има ли, бе? Абе, хора. Чай, само да огледам да не ме джъмскерне нещо накрая. Добре, след... Така. Сега, предупреждавам. Когато ви на камерите, то най-вероятно ще се изкери на 100%, така че на 1, 2, 3. Да. Той не е много добре и да, всъщност той няма очи. Не си представям, ако го бях видял отблизо, аз направо щех да крипна навсекъде, манач. Бате, още ли един нердър? Добре, бе, манач. Бате, някак ще ми обясни ли какво става? Той е некъв бедняк. Интересно. Може би аз съм като тебе, защото бата работа на най-тъпата джунерчиница евър, брат. Добре е той. Аз мисля, не знам колко е добре. Да му дам ли дюнер? Аре, ще му дам при положение, че най-вероятно обата вече е 12,5. Добре, направил съм правилно решение.
То не се е вдигнал, нали? Да, добре. Им чуш, че сега ще дойде някакъв нердарталец. Разбирате ли? Сега им чуш, че няма и за човек да дойде, бате. Това ще е някакъв изрод. Добре, бе. Така. Да, и аз съм така, маня, че е много странен ден. Определено не искам да знам какво ти е на лицето. Да, и вие виждате, аз няма какво ви обясням. Бъгна. Респект, брат. Бате, какви са те некатърници. Добре, имам доста въпроси към тоя. И не се бих очудил, че той ако е някакъв некадърник, честно казано. Или е някаква аномалия, не бих се очудил, ако е аномалия. Отива на екрана за 2 секунди и половина и това е. Не знам какво ме чак джампскерващото, ама определено някои ютубери много се вманячават. Бате, моля те, давай малко по-бързо, бе, брат. Така. Добре. Мисля, че съм направил правилно решение. Бате, тай, кой ми изкара факин кагелите, брат. Добре. Сега... Да. Чакай, бе, ти не беше ли тук преди 2 минути? Или... Чакай, сега се уверя. Маня, че ти беше току-що. Бате, ти не беше току-що тук, бе, маняк. Брат. Бате. Мисля, че е добре, айде. Аре, брат, дюнерджийницата. Чакай малко, че. И да, като цяло мисля да свършим видеото, като цяло, защото стана много дълго. Тай, че сега ще ме видите не тук в тъпата дюнерджийница, брат, дето им чуш, че то сега ще ме джъмпскерне. Аз ще ме видите след 3, 2, 1. И да, като цяло, това реших да е за видеото. Надявам се да ви е харесвало и ако искате подобни и още такива видеа, се абонирайте за канала и пишете долу в коментарите на коя игра искате да игра. Тъй, че благодаря ви, че останахте до края на това видео и ще се видим в следващото такова. Чао!